О, здравейте, ютубъри! Не ви видях Ти там. ще бъде комар, защо си ти ги привличаш? Майната че. Аз няма работя с такива. Аз само ти плащам. Ти трябва да се покажеш после в пранковете, тихо. Сега, ютубъри, приближете се насам, ще ви кажа нещо. Сега, ще пранкваме хора. Моето джудже ще ги привлича. Мата! Аз ще ги пранквам, като им правя така. И те се хващат. Айде да започваме! И здравейте отново, ютубъри! Не забравяйте да лайквате. Той е прав. За пари го правим сега все пак, нали? Да. И сега намерихме идеалното място. Опа. Това е националният парк в Индия. Мусакахалва. И сега ще търсим жертви. Да тръгваме. Не, има смисъл, не. О, Сервал, как е халвата? Здравейте, момчета. Вие как сте? Горе-долу. Чухте за Ташунко Сапа? Заслужаваш си го. Заслужаваш си го, да. Падаше му се. Ами, дай да донесем нещо за пиене. Синджир! Донеси нещо да пиене на момчетата. Гроздето поскъпна. Не ми пука. Чух, че от неизвестен източник кравите вече няма нашите свещени животни. Не знам какво ще правя. Толкова много крави. Толкова много смърт. Какво е това? Хора. Те чув цели ще убиваме. Какво е това? Не. Има шанс. Хора. Чухте ли тази яка песен? Енан! Енан! Какво се беше ваша? Сървал! Сървал! Ела да сготвиш мажата и букук! Кучо няма да сготви само! Ох, момчета, аз ще оставям чекираме да не мога да трае повече. Момчета, терасата е натам. Добре. Хай. Горанчера, Да. много съм гладен. Спокойно, той Сервал отиде да купува хамстери и кучета. Знаеш, че не мога да чакам, отивай ми прави нещо Ама, не, искам всъщност от любимото си ястие. С филийки от специалните. Давай. Ама с пипеница или майонеза? Лютеница. Добре. Най-накрая мога да остана сам. Синджир, слушай ме сега внимателно. Искам да кажа нещо, което траях много дълго време. Откакто се познавахме. Нищо, че беше преди една седмица, но аз те обичам много и искам да създадем семейство, да имаш моите деца, да се оженим, да живеем заедно, да умрем заедно и да ни погребат заедно. Приемаш това мое предложение? Да се оженим? Син. Не! Майната че... Защо се намери? Да! Ето, филето на господаря е готова. Много ще му хареса. Трябва много да внимавам.
Мамка! Sinjir. Alo? Моля? Какво? Какво? Не! Как може да достигате на съобщение? С подводница! Шибана подводница! Не! Сър! Сър! Простите, обаче изпуснах филиката на земята. Коя? С образа на Исус. Какво? Махай се! Не искам да виждам повече! Къщ! Чива! Пират! Чива! Не искам повече да виждам! Махай се! Къщ! Чива! Да умреш, мала! Да се задавиш на... Се задавиш на куче! Hey, bro. Check out my mixtape, nigga. Назад имам план и гледам на корът. Къде пък ти... Havrem bebence kušmindikova, pusku stăpalcă, treziciocova, câinemer tutnița. Havrem bebence kušmindikova, pusku stăpalcă, treziciocova, câinemer tutnița. Havrem bebence kušmindikova, pusku stăpalcă, câinemer tutnița. Няма шанс от това биг. Да ти имам миризмата. Твоята слуга опозори съществуването ми. За това ще трябва да си плати. Какво е това? Този мозък ще предизвика от теб омраза и навист. Също така има и странични ефекти, като полудяване, но нищо. Преди употреба прочетете листовката. What the fuck? Къде изчезна? What the fuck? Баче. Сега да се хвана на простотията на Исус. Да не се ли хващам? Този нос. И сега ще видим до вечера всъщност. Сега трябва да се махам от тук. Да го види сервал, разбира. Ще ме разцепят сливата. Сега ще ме разцепят сливата. И ще видите как се дава бяла мечка. И ще видите на какъв вкус има каруса. Синджир! Синджир, защо? Судна с теб! Мисля, че им трябва оръжие.
Стой на място! За всички мутри! Имаме пратник! Мисля, че умря при падането! Айде, мисля, съм долу! Давай, бързо! Какво беше тука? Намери ли го? Там ли е? Тук го няма човек. Къде е Синчир? Сервал! Сервал! Къде е Синчир? Сервал! Ще ти взем свърши работа на спокойствие. Но аз ще отмъстя за втори път. Ти, букук! Погледни ме в очите! Ало. Да, влезе в къщата ми. Уби 3 от моите хора. Да, сигурно се скрил някъде на хамам, бе. Искам да го търсите. От дърво и камък. Разбрано това. Ало? Не, видях го. Пред паметника на Мустакаганите. Добре, в 1 часа. Си някакви тебе. Шит! Ето го! Иле, не даваш цемечки! Оставя ме намеря! Не, имам деца, семейство. Остави ма. Не, кажи ми, вярваше в Господ. Отсиката се! Рип. Какъв хубав бахор ще стане. Какъв си, бе?
Остави оръжието! Вилицата! Нещо! Остави бе! Обещавам, че няма боли много. Маната ти е! Тягнака страхливец. Няма го. Изчезна. Какво ще правим? Дай се разделим. Аз тръгвам нататък. Ай бе. Сняма. Сега изследваме Сливензонга. Това е най-опасната джунгла на света. Не трябва да минем пътеките. Що те занубай? А пък ги го правя, за да не се вдигне рейтинга на предаването. Как се казва? Оцеляване в Сливензонка. Какво беше това? Сигурно мечка го е застигнала. Или диария. Това ми харесва. Пак на мен. Да, съгласен съм. Бах ти китайската работа! Дефа дикунчанца да беше тук. Бандикучанце! Благодаря, че си върна дълга. Знаеш какво да правиш? Чакай! Едно! Лъжа! Видели сте се някога, как Джаки Скоробача е убивал жертвите си. Прави сте! С метална вилица. Можете да поръчате сега от www.nonsense.com за невероятната цена от 69 лева и 69 стотинки. При моментално поръчване получавате и безплатен подарък. Бигетата на Хлебинджа. Поръчайте сега. Подходящо за чупене, удане, махане, корене и смърт. Идеално е за тъщи и свекърви. Дръжте далеч от деца. Holy shit! Що се забърках това? Поликува за тая глупава маска. Една... Не... Ай, тук стоп.